Това е Георги. Той е собственик на онлайн магазин за спортни стоки. Когато стартира бизнеса си преди 1 година, първите месеци всичко вървеше добре, докато в един момент нещо продажбите намаляха. От друга страна, неговият приятел Иван има агенция за недвижими имоти. Подобно на Георги обаче, след втората година си се усеща спад, както в резултатите, така и в развитието на компанията. Събрали се двамата и след приятен разговор стигнали до въпроса: ами сега какво ще правим? Разтърсили се онлайн и стигнали до решението. Брандче БГ. Ние сме брандинг агенция с млад и амбициозен екип, чиято цел е да ви помогне да рекламирате бизнеса си по възможно най-подходящия начин. Ако имате нужда от идеи, стратегическо планиране, графичен и веб дизайн на рекламни материали, както и тяхното отпечатване и разпространение, софтуерна разработка на онлайн магазини, уебсайтове, мобилни и десктоп приложения, цялостна видеопродукция, както и поддръжка и развитие на социалните мрежи, може да разчитате на нас. Фокусирани сме към постигането на резултати и коректно държание както към нашите клиенти, така и към нашите колеги. Стараем се да оставяме след себе си възможно най-доброто качество и професионално отношение както към голямата картина, така и към най-малкия детайл.